Всичко това, което ви казвам, което ние до момента сме направили, може да бъде направено в много по-голяма степен, ако Възраждане управлява. За да управлява Възраждане обаче, ни трябва доверието на българския народ. А за да получим доверието на българския народ, народът трябва да осъзнае, че иска да живее по-добре. Защото иначе няма как да стане. Днеска пак една от темите, които коментирах, беше свързана с цените на тока, с цените на горивата, с лихвите по кредитите. Цените на тока може да паднат 40%, ако се приеме нашето предложение да се спрат въглеродните емисии, плащането на въглеродни емисии. Цените на горивата могат да паднат 40%. Стига просто да вдигнем санкциите срещу Русия. Цените на лихвите, стойностите на лихвите, те в момента не са тръгнали да се увеличават, но може би след месец-два, най-късно до края на юни трябва да са тръгнали нагоре поради една много проста причина. Ние сме част от една чужда вече финансова система. Не ползваме наши пари, нямаме наши пари. И когато не ползваме наши пари, ще съобразяваме с лихвите на тези, от които вземем парите. А лихвите в еврозоната са 6,5%. Ако тук има хора с кредити, знаят колко са лихвите. 3% и половина. Значи, може да се представите какво ще се случи, като се увеличат двойно. Ама има още по-лошо, което пак стана от тази сряда или четвъртък. Имаше изказване на Кристина Лагард, която е шефката на Европейската централна банка. И Евробабата каза следното нещо. Трябва да се вдигнат лихвите, защото имаме ръст на инфлацията, следователно. Трябва да вдигаме лихвите и тук вече говорим за централните лихви, разбирате ли? А те на своя ред ще вдигнат още повече лихвите по кредити. Всичко това, което ние казахме, в момента се случва, разбирате ли? Цените станаха ли по две? Аз, между другото, колкото пъти отида някъде и почна да го говоря това нещо, ама няма такова нещо. Аз не мога да разберем, че живеем в някакви различни светове с журналисти. Или по-скоро от ценцаристите. Те твърдят, че няма инфлация, нищо не е скочило. А пък ако е скочило, не е от еврото. Нищо не е от еврото. Нищо не е от еврото. Същото нещо важи за лихвите, както казах, ние можем много лесно да спрем този процес, ако върнем българския лев. Как? Много просто левът се връща, защото влизането на България в еврозоната е незаконно. Ние трябваше да имаме минимум 3% държавен дефицит, имаме 3,1%. Не сме изпълнили условия. Трябваше да имаме 2,5% максимум. Трябваше да имаме максимум 2,5% инфлация. Ние имаме, според самото НСИ, 3,5, даже за някои параметри 4,2%. И 2,6 да беше, пак не сме изпълнили, а пък ние сме с 1% над изискуемия минимум. Следователно, не може от едно незаконно действие да проистече законна последица. Няма как. Това е нищожно деяние. И то е унищожаемо. Това е нещо, което ние можем да направим. Разбира се, тук е в момента на големия скептицизъм, това няма как да стане. Даже като бях онзи ден в BTV, защото сега по време на кампания нас все пак ни канят, тъй като има закон, който, така да се каже, ни дава право, макар и с кърция на зъби ни канят. И там водещия казва, това, което ви предлагате, безумие. Защо е безумие, бе? Безумие е да смениш валутата, безумие е да си дадеш от собствения златен резерв 2 тона и 100 кг злато, които никога повече няма да видиш. Безумие е да подариш 2 милиарда на Европейска централна банка, безумие е да предизвикаш огромен ръст на инфлацията, безумие е да ти обеднеят хората и всичко това нещо, за да можеш да имаш чужда валута. Ето това е безумието. Казах ли го достатъчно ясно? Точно. Ама не звучи като по телевизията, където обясняват как сега сме в клуба на богатите. Как сте богаташи? Приятно ли? Кажете. Как е да си богат човек? Ще ходите ли на Малдивите скоро? Някой да се е върнал там? Ма чакай, ние сме спа столица на Балканите, извинявам се, аз забравих. Какви нас Малдиви не искаме да го виждаме? Това не е град на милионери, на милиардери. Къде тръгнах аз? Колко са уранова мида вече? Ами, няма значение. Има ли? Има. Това е положение. Малдиви ходят само по към, където не си позволяват Велинград. Това го знаем всички. Само белите хора, които нормално е това нещо.